Здравейте! Аз съм Ери Иванова, а вие сте с новата подкаст поредица на Капитал за стартъпи от 0 до 1 рок, в която проследяваме всяка необходима стъпка, за да стане една идея за компания успешен стартъп. Днес, в пети епизод, проследяваме как се управлява растежа. В студиото гост е господин Алвин Гури, който е сериен предприемач и инвеститор, а в момента е главен партньор в фонда за рисков капитал Invenio Partners. Здравейте, Алвин, благодаря ви, че сте тук. Благодаря за поканата. В последните епизоди разглеждахме какво прави една компания в начален етап на развитие. Минахме и през финансирането, обаче сега трябва да говорим за това как след като имам финансиране с компанията си, се възползвам от парите и правилно ги разпределям, за да расте успешно. Да кажем, че компанията ми успешно е привлекла пари, за какво ги харча и за колко време трябва да знам напред, че трябва да ми стигнат. В такива ситуации почти никога няма рецептура и няма една формула. Но има едно правило, което мисля, че е абсолютно универсално. И това е, че не взимаш пари преди да знаеш как ще ги изразходваш и как ще ги инвестираш. Ако има такива инвеститори, те са много глупави. Никога не бих дал пари, без да съм сигурен, че компанията, в която инвестирам, хората, в които инвестирам, знаят как ще ги разпределят. Как ще ги инвестират и в какво. Било то в развитие или довършване, усъвършенстване на продукта. Било то в маркетинг или в усилия за продажби като цяло. Или в засилване на технологичния гръбняк. Или в повече хора. Или в придобивания. Ако това не си го направил предварително, в момента, в който имаш парите, ще се загубиш. А колко процента от общата сума, която набирам, трябва да си оставя като запас, за да може, ако не съм си гарантирала последващо финансиране, компанията да не фалира? Не знам дали и за това да има един конкретен отговор. Предполагам, че зависи от индустриите, зависи от периода на развитието на компанията. Зависи от това за колко време напред тръгваш да резваш пари, да търсиш пари. Много не обичам да използвам чуждици, когато говоря на български, което не ми е лесно. Да? Но, в този подкаст много използвам чуждици. Разбирам, но мисля, че ако изобщо, ако щете за от уважение към езика, трябва да се опитваме възможно най-много да ги използваме. Освен това, подбора на правилните думи не е само въпрос на семантика. Той е въпрос на мисловен процес зад това. Какво разбираш, когато използваш точно тази дума? Затова държа възможно най-много да избягвам чуждиците. Мисля, че вече в методологията на търсене на пари или изобщо в литературата на стартапите и на хората, които се занимават с цялата индустрия, предполагам повлияно от американският опит предимно, се посъветват да се събират пари възможно най-малко и за възможно най-кратък период. Причината за това е да не се откажеш от прекалено голям дял или прекалено голям контрол. Но в американската среда това е постижимо, защото въпросът за финансиране по-рядко е предмет на дали и повече е предмет на при какви условия. В нашия случай, в нашата среда, мисля, че ние все още не можем да гарантираме, че след 12 или 18 месеца, типичният случай на начинаещи компании, можеш да намериш пари. Аз винаги съветвам да гледаш 3 години напред и да вземеш пари за 3 години напред. А 3 години напред, ако си на pre-seed или seed ниво, колко процента означава, че трябва да си готов да се откажеш?
Точно за това не инвестирам в съвсем начален етап или в идеи. Не е нашето поприще, нито пък е нещо, което разбирам много. Когато бих инвестирал на такъв етап, само в случай, че аз влизам в ролята на управляващият и на движещата сила. И преди цената, която това предполага, не мисля ще да го направя повече. Не да повтарям. Добре, а когато инвеститорите в един проект вложат средства, обикновено очакват той възможно най-скоро да се разрасне, да постига някакви резултати и печалба и те да излезнат с някаква печалба от него, с екзит. Какви рискове носи прекалено бързият растеж? Бих оспорил и началната теза, че това инвеститорите очакват растеж. Ако не умееш като инвеститор да се вписваш в визията на хората, в които инвестираш, не е твоята роля да инвестираш. Ние като инвеститори не можем да разберем от всички индустрии или да сме вещи във всички индустрии, в които инвестираме. Нашата роля е да намерим и да инвестираме в и заедно с хора, които разбират от тези индустрии. В този смисъл, индикаторите, целите, които гоним, трябва да излизат от екипите и от компаниите. Най-добрите компании знаят много точно къде искат да стигнат. Пътна карта дори имат. Имат също така са определили и границите, извън които не биха излезли. Абсолютно най-добрите знаят и разбират, осъзнават, че тази пътна карта не е Библия. Не е писано в камък, така да се каже. По-скоро, че може да имаш отклонения по пътя, докато не излизаш от тези червени линии, от тези граници, може да има отклонения. Може да има напред, назад. Стига да не губиш фокус на това, коя ти е крайната цел. Тоест, като инвеститор бих се опитвал да дооформям целите, които гони една компания, но не толкова да им се намесвам в това какви са целите като начало. Това бих го направил само в случай, че виждам, че самите компании или самите екипи не се справят. И тогава бих се пазил много, защото не разбирам достатъчно тези индустрии. Дори и за хора като нас, които сме изключително активни инвеститори, и ние се занимаваме и с управлението на компаниите, ние не се определяме толкова като инвеститори, колкото като менеджери, които имат пари да инвестират. И ние сме много предпазливи за това да диктуваме на компаниите параметрите и целите, които трябва да гонат. Но, да приемем, че сме инвестирали в една компания с идеята да гоним растеж. Какво представлява здравословен растеж? За мен се определя първо и предимно от качеството на инфраструктурата на една компания. С инфраструктура имам предвид спор на няколко неща. Първо, технологична инфраструктура. Дали имаш технологичния гръбняк, който да ти позволява да носиш възможно най-много от този растеж. Било то географически, било то от към продуктова гледна точка или от към хора. Второ, здравословният растеж трябва да включва качество на екипа. И то приемаме, че имаме визионерите, имаме топ менеджерите и имаме и работните пчелишки, ако щете. За да расте една компания, трябва да има средния слой на менеджмента. Изключително качествен. Предизвикателството на растежа, основното предизвикателство е това да идентифицираш хората, които имат потенциал да растат в йерархията и да станат middle management.
Добре, да, споменахте. И като цяло искам да довърша, защото да довърша в това, имаш и качеството на процедурите, на практиките, на процесите, които управляват живота на една компания. Ако щете, вътрешната бюрокрация. Добре, споменахте нещо за това да не се справят с растежа. Означава ли, какво означава здравословно темпо на растеж, какво е твърде бързо и кое е твърде бавно? И въобще има ли такова нещо като твърде бавно, което да е лош знак за компанията? Преди да можеш да тичаш, трябва да можеш да ходиш както трябва. Това е, нали, формулаичното изражение на това, да здравословен и нездравословен растеж. За всяка индустрия отново то е различно. Но в по-типичния случай не можеш да тръгнеш да продаваш продукт, който нямаш. С хора или производствени капацитети, които нямаш. Това е нездравословният растеж. Не можеш да отвориш филиали, клонове, които не можеш да обслужваш ти с персонал. Или с процедури. Или може би за които няма и търсене, защото и това е около. Да. Но аз наблягам на процедурите, защото като съосновател на компания, съм го пострадал това нещо. Сега, грешки ще има, пропуски ще има. Затова ще плащаш цена. Целта на здравословният растеж е да оптимизира цената, която плащаш. Не само директната цена в финансово, нали, изражение и измерение, а по-скоро хора. Едно време, когато с Иван Христанов бяхме основавали Jet Finance, имахме една година, 2004-та, в която наехме 1000 човека, но загубихме 600. Толкова беше бурен растежа. А бяхме започнали с 200 човека в началото. Голяма част от тези хора напуснаха, защото се пробваха и не беше тяхното. Като среда, като продукт, като организация. Но имаше една част, не малка, които бяха добри хора, които изгубихме, защото ние не бяхме способни да управляваме този растеж, както трябва. Нашият middle management не бяха достатъчно опитни. Като основател, като член на управляващ екип, това трябва да, ако не точно да го преценяваш, да го оценяваш възможно най-добре, преди да тръгнеш да растеш бързо. Колко са добри екипа под теб и дали ще могат да носят този товар на растежа? В последните години имаше един огромен скок на търсенето на технически хора и в България, и в Америка, и след това много големи урязвания на персонала. Какво говори това за компаниите? И в България сега го наблюдаваме, че технологичните компании доста рязко намаляват персонала си. Спрямо растежа, какво означава това? Че са пренаели твърде много, че... Никой не е имунизиран от тези, от такива развития или такива движения. Частично мисля, че пострадахме от... това е ефект на COVID. Амазон и други големи организации наеха много хора, защото трябваше да обслужват много хора по време на COVID. И лека по лека започнаха да ги съкращават. Кризата или забавянето на темпото на развитието на технологичния сектор води и до много сливания и придобивания. Повечето от тези процеси, особено когато имаме големи компании, се случват, защото страните виждат възможност да икономисват разходи. Това е част от обяснението, мисля, за това, че има съкращания
в технологичния сектор в България. Добре. Много така генерално говорим за нещата. Можем ли преди да продължим напред да дефинираме различните етапи на развитие на компаниите и какво означава растежа за всеки етап? Тоест, ако съм pre-seed до seed, какво значи за мен растежа? И съответно, ако съм от seed до series A, как знам, че съм достигнала series A? Какъв растеж означава това за мен? Отново, мисля, че търсим прекалено конкретни отговори, рецептура за нещо, за което мисля, че няма нито точен отговор, нито би трябвало да има такъв. Това е проблема. Опитваме се да направим хендбук за всички стартъпи. Това е невъзможно, разбира се, но горе-долу някакво генерално неписано правило, което да помага на хората да се ориентират в пазара. Неписано правило. Търсиш пари за продукт. Когато имаш готов продукт или прототип, тогава взимаш още пари. За да създаваш организация. Ако не си създал организация до тогава, спираш и не се занимаваш повече. И оттам? И оттам нататък зависиш. Зависиш от това. Географичното ти покритие. Зависиш от това конкуренция. И разни други фактори. Зависи от това колко пари си успял да събереш. В нашата практика не се е случило, като инвестиционен фонд, не се е случило да инвестираме в много качествен продукт. Но нито нашите сили не бяха достатъчни да инвестираме пари, достатъчно те да растат, нито пък успяхме да привличаме пари отвън. Защото българска компания, която има претенциите с технологичен продукт да конкурира световни играчи. Това преживяване беше изключително дисциплиниращо за нас, защото видяхме и мисля, че получихме окончателно или дефинитивно доказателство за това, че дори да имаш страхотен продукт, тръгвайки от малък пазар, с недостатъчно силна среда, която да те финансира, или с дълбок пазар, където да можеш да се пробваш и да създаваш критична маса, много е трудно да излизаш извън пределите на страната. Това беше поне преди десетина години, нали? В конкретният случай ние имахме продукт, имахме клиенти, но нямахме достатъчно пари да финансираме растежа на компанията. И ни изкупиха активите на компанията, фирма, който имаше много финансиране, нямаше продукт, но искаше да има. И те го купиха, преопаковаха и го продават като свой сега. Говорейки за излизане в чужбина, моя теза, която съм изградил в последните две години, която е доста скромен опит спрямо вашия, разглеждайки стартъп екосистемата, е, че има доста пари за pre-seed и seed, до сега имаше от фонда на фондовете, но някакси много по-малко за компании, които са доста по-напреднал етап и те трябва да излизат, да се оглеждат към чужбина. Ако съм български стартъп и съм използвал българския пазар, за да тествам тезата си, че това работи, как излизам навън и започвам да тествам външни пазари и търся инвеститори в чужбина? Ако имах точен отговор на този въпрос, нали, щеше да е много по-лесно. Не само за нас като инвеститор, но и за компаниите, с които работим. Аз съм предубеден към това, че нека го оформим така. Още преди години съм споделил в разни събития, че следващият Google може да бъде измислен от българин, но няма да е в България. Дори да е започнал в България. В това не съм 100% сигурен. Действително имаме, нямаме достатъчно силна среда за финансиране. И то не е само въпрос на пари, но и въпрос на качество на инвеститорите. Нямаме достатъчно опит.
Не знаем дали бихме могли да ги опътваме както трябва компаниите. Не можем да отваряме достатъчно врати за тях. Слава Богу, имаме няколко фонд менеджера, няколко лица, които се вече така се знаят, които са направили име не само тук, но и в региона и, и по-нататък. Но са прекалено малко, за да можем да говорим за цяла среда и цяла система. И действително липсата на парите, в, който в момента мисля, че е доста осезаема, също така не помага. И то в момент е, е само момент, сегашното е само моментно състояние. Мандата на фондовете, финансирани от фонда на фондовете, изтече. Има, има нова процедура, която ще отнеме 6 месеца или може би една година. А през това време всички начинаещи компании ще трябва да намерят други решения и други варианти. Било то чрез фондове, регионални фондове, които не са тръгнали от България, България от съседни страни, или пък да се опитват да се справят сами. Не е лесна задача. Не е лесна задача. Но ако си тръгнал да създаваш компания с идеята, че ще те финансират един, два или три фонда, които са тук, значи нещо не е както... Това не е правилната мотивация. Създаваш компания, защото виждаш нужда, необходимост и мислиш, че имаш достатъчно опит, знания, да предлагаш и решение. Имам чувство, че тази поредица ще откаже много предприемачи, които биха искали да имат стартъп, но... И не толкова да откаже, колкото да да накара хора да се замислят дали имат правилната мотивация, опит и условия да създават свой бизнес. Има много спорове с колеги. Както в инвестиционните среди, така и в компаниите. В определенето на това какво означава предприемач и какво означава основател на компания. Founder. В повечето случаи сме възприели като част от определението и това, че такива хора поемат рискове. В моя случай аз съм твърдо убеден, че за да си предприемач, който е различно от това да си основател на компания, в моите очи, но и в двата случая една от основните ти задачи е да оценяваш риска, да му слагаш една цена и да преценяваш дали можеш да я плащаш или си готов да я плащаш тая цена. Като менеджер, основател на компания или предприемач, една от основните ти роли е управление на риска. Дали можеш да сметнеш риска и после да преценяваш дали имаш силите да я плащаш цената. А кои са най-големите рискове на растежа? На експанзията, да кажем. Не растежа, а това да се разрасва дейността ти. Нека така го определим. Да ти куца продукта, да ти куца обслужването на клиентите, морала на компанията и на хората ти също да куца и последното да започва да се карате на ниво управляващ екип, основатели и акционери. Една компания е обречена, ако акционерите или основателите започват да се карат без да намерят общ език. Когато гледам начинаещи компании, бизнес модела е по-мало важен от екипа. И динамика на отношенията в екипа. И тук наблягам най-много на това да разбера дали са стигнали до, определили или без да осъзнават са намерили механизъм за разрешаване на споровете. Когато отговоря към въпроса ми
колко често се карате или кога беше последния път, кога сте се скарали или когато се спорили. Когато отговора към този въпрос е, ние не се караме, аз вече съм подозрителен. Когато ми казва, че често спорят, но спорът е градивен и така нататък, тогава почвам да дълбая малко повече. Искам да разбера мотивацията на хората, когато влизат в един такъв спор. И какво точно имат предвид с градивен спор? Едно време с Иван Христанов и имахме много често спорове на интелектуално ниво и на ниво какво правим с определено нещо, определен казус в компанията. И в двата случая знаехме, че няма да ставаме от масата, докато сме намерили решение. Консенсус, не компромис. Подхвърляме думи като компромис, е така на лека ръка. Но компромис означава една страна да се оттегли. Да приеме, че, грубо казано, от мен да мине. Това не е добра основа за управлението на една компания, особено една начинаеща компания. Имаш нужда от вътрешен консенсус. Имаш нужда хората да гледат в една посока. Но след много здравословен спор. А това само за между основателите ли се отнася или когато има и други акционери в дружеството и тях? Важно е първо между основателите. След което между основателите и акционерите. А акционерите каква роля имат? Вие казахте вече, че не сте постоянно мешащи се в дружеството, но кога решавате, че е време да стъпите и да поемете нещата в свои ръце и колко често акционерите, другите, които са миноритарни акционери в повечето случаи, имат някакво... вземат решения относно експанзията и въобще основната дейност на фирмата. Смисъл на растежа е да създаваш една такава система, една такава структура, която има правилните хора на правилното място, които прилагат правилните процедури по правилен начин. Това предполага и отчетност, и опит, управленски опит, за да можеш да реагираш бързо, когато виждаш отклонение. Едно време, че дори и сега, когато гледаме различни компании и гледаме техните планове за растеж, искаме да знаем и какъв оргчарт предвиждат за компанията след 18 месеца, след 24 месеца. Аз искам да знам с кои хора смятат да управляват след 24 месеца. Бързият растеж предполага много хора, предполага промяна на компанията. А компанията е живо нещо. Когато расте много, тази система процедури и практики, които нарекох бюрокрация преди малко, тя поема живот извън живота на хората, които са го създали. Ако управляваш компанията добре, тази бюрокрация нито няма да е голяма, нито ще се бори толкова за оцеляването си, както се случва, примерно, при закостеняли институции или в държавната администрация. Така, когато влизаме като акционери, искаме да знаем, че управленският екип имат много ясни идеи за това как би изглеждал компанията след 24 месеца, ако ние инвестираме. Ако нямат ясни идеи, се уверяваме, че имаме консенсус как да стигнем до тези ясни идеи за процес. И по възможност това да се случи преди да сме дали парите, а не след това. Защото след това нямаш и много механизми да влияеш. Ако не сме го направили това нещо, когато и да решиш да се намесваш, вече е късно. Като миноритарен инвеститор имаш много по-малко лостове за влияние. Ако имаш качествен менеджмент, обаче, винаги ще се вслушват на разумни предложения и препоръки.
ако са много добри, ще настояват да създават този консенсус и на ниво акционери, който е необходим да бута компанията напред. Ние не обичаме, като фонд менеджер, не обичаме да приемаме априори, че компаниите, в които инвестираме, знаят добре как искат да постигат това, което искат да постигат. А като инвеститор, ако сте вложили пари в една компания, която е имала заложени цели, но тя не ги постигне до следващия етап и следващата нужда от инвестиция, това какво означава за нейната оценка и за вас? Вие бихте ли вложили? Какво трябва да изпълни компанията, за да вложите отново, повторно? Ето, поставяме условия. Билото за засилването на менеджмента, билото за определени конкретни точки и действия, които трябва да предприемат. Ако това не се случва, или не инвестираме, или приемаме, че не сме успели, и ние като инвеститори, и гледаме да се отказваме и да излизаме. Дори ако това означава да излизаме на загуба. А това генерално и за останалите инвеститори, ако не са постигнали целите си, означава ли, че оценката ще остане същата или ще падне? Влияе ли на оценката? Абсолютно влияе на, абсолютно влияе на оценката. Вчера прочетох една новина, че Алианс били купили една компания във Франция, в която един от известните фонд менеджери бяха вложили 75 милиона евро. И сега купуват компанията за 5 милиона евро. Това е част от рисковете, които поемаш като инвеститор. И на нас ти се е случило. И ще се случи и понататък. Никой не няма имунитет към това нещо. Нещо, за което в редакцията доста често така обсъждаме. Първо за вас, какво означава стартъп? Доколко време, дължина на живота на тази компания, тя се бори за стартъп и кога започва да е скейлъп? Има ли такова нещо като точна година? Защото ние в Капитал сме си казвали между 5 и 7 години. И оттам вече не е стартъп. Ако не... много зависи. Личното мнение. Да. Ти си стартъп, докато не си успял да получиш пазарна валидация за продукта и или за бизнес модела ти. С бизнес модел имам предвид начина, по който ти докарваш продукта до пазара ти, до клиентите ти. Ако си получил такава валидация, не си повече стартап. Не трябва да се държиш като такъв. Не е въпрос на размерите на компанията. 3,5 милиона евро, 10 милиона евро. Наскоро инвестирахме в Насекомо. Те се определят като скейлъп, защото те вече знаят продукта им, знаят също така и бизнес модела им. Сега е въпрос на това да го прилагат на практика. За това са скейлъп. А има ли срок от време сред инвеститорите, в който трябва една компания да започне да изкарва някакви пари и да има клиенти? Защото имаме и в България примери за компании, които са на 9 години и още дори не си предлагат продукта. Да. Това какво означава за инвеститорите? Това означава, че въпреки нашите оплаквания, имаме достатъчно зрял пазар, който да продължава да вярва на мечтите на тези основатели. И също така означава, че обещанието, което носи този продукт, тази компания, е много голямо. Има няколко такива компании. Понеже аз съм и горд инвеститор в една-две такива. Но това са такива технологични компании, които имат претенции да разбиват бизнес модела, преобладаващ сегашните пазари. Или да предоставят ново решение на стар проблем. Моята лична сила като инвеститор и като предприемач, но и на екипа, с който сме основали Invenio Partners, не е точно в това. Не го познаваме, съответно ние гледаме такива бизнес модели и такива компании, където
можем да кажем, че ще биха постигнали, биха стигнали до печалба или до break-even на оперативно ниво, който по същество е валидация на бизнес модела, в рамките на максимум 2-3 години. Това отново не е рецептура. Има компании, които биха могли да продължават да работят дълго време, докато стигат до такъв етап, където да могат да продават продукта и да имат печалба. Ние не сме от тези инвеститори. Добре, виждам, че раста като по учебник. Растежа ми е здравословен. Как знам, че имам още потенциал да раста? Защото има фаундъри и основатели на компании, които ми казват: о, аз дори не мисля да продавам, даже не си смятам оценката, защото имам още много да постигам. Или вече знам, че съм стигнала пика си и е време да продавам. Това да се опитваш да оцелиш пика ти като компания или като менеджер е кардинална грешка за мен. Като основател, като предприемач, трябва да управляваш, все едно никога няма да продадеш. Само така би могло да вземеш най-добрите решения за бизнеса и за компанията. Най-дългосрочните решения. И като инвеститор, такова поведение бих оценил много повече, отколкото поведението на хората, които гледат да максимизират представата и резултатите на една компания, защото целят продажба. Така че бих определил подходящият момент за продажба не на база на това колко ми е пазара. Или дали като в цикла, икономическия цикъл, дали се намираме на много подходящ момент или не подходящ момент. Бих определил като смесица на два или три фактора. Единият е докъде ни стигат силите на нас като екип. Докъде можем да стигнем с сегашният начин на работа. Второто е наличието на финансиране, за да продължавам да раста и да се възползвам от потенциала на пазара. И третото е, може би, етапа на икономическия цикъл. Много по-мало важно от първите две. И да ги илюстрирам. Отново с Jet Finance, защото е достатъчно назад във времето, за да ми позволява да гледам тогавашният опит под нова светлина и перспектива. Ноември 2006 година пласирахме облигации в лондонския пазар. Една от много малко компании от региона, които са го направили. Не е повод за гордост, а по-скоро за притеснение за това, че нямаме много повече такива бизнеси. Тогава те бяха едни луди, славни времена, където почти всичко минаваше. И ние бяхме една малка компания с 50 милиона евро баланс, които излязоха на пазара и пласираха 75 милиона евро облигации. И обсъждахме с Иван доста на дълго и на широко за това какво правим от тук нататък. От една страна имахме в кавички абсурда на това тази малка компания да излиза на лондонската борса и да събира 75 милиона евро на условия, на което, честно казано, на себе си не бих дал пари. Който ни навеждаше на мисълта, че този купон на пазарите няма да продължава дълго. Второто беше вътрешното състояние на компанията. Бяхме тръгнали 5 години по-рано с 4 човека и бяхме стигнали до 2800. Предпочитайки да растем, като повишаваме наши хора отвътре,
а не да взимаме кадри отвън за ръководни позиции. Това ни беше докарало до едно такова състояние, където бяхме израснали като екип с компанията. Професионално и в личен план. Но този начин на работа изискваше абсолютна отдаденост към каузата и към мисията на компанията. Оставайки от една страна много малко лично време и пространство, и от другата страна, накарайки ни във всеки етап на развитието на компанията, ние да измислим топлата вода. Нямаше към кого да се обърнем, да ги питаме как сте решили това предизвикателство. Как мислите, че можем да се справим с този проблем? И в един момент не ти стига 24 часа на ден. Ние се опитахме да компенсираме факта, че не знаем, с повече работа. Но когато компанията е стигна такова ниво на развитие, капацитета за грешки и ефекта на тези грешки се променят много. Осъзнавахме, че нашите грешки се отразяват на живота на 2800 човека и техните семейства. Осъзнавахме, че и не се чувствахме сигурни, че можем да си позволим, имаме място за много грешки. И се чудихме колко време можем да продължаваме да работим с такъв натиск. И дали сме на ниво, дали сме адекватни за следващият етап на развитието на тази компания. Като ги събираш всички заедно, стигнахме до извода, че е по-добре да тръгваме да продаваме. И така се случи. Продадохме и страшен късмет. Продадохме края на юли. Подписахме края на юли на 2007 година. Септември месец Lehman Brothers паднаха. И знаехме, че нямаше да имаме шанс да оцеляваме, ако бяхме самостоятелни. Това позволи и ние като екип малко да се отпуснем. Имахме към кого да питаме. Имахме много силен институционален гръб. И те го показаха от ден първи. Та така, мисля, че всеки качествен предприемач, основател, собственик и менеджер трябва да минава през един такъв мисловен процес, в който да оценява себе си и обстоятелствата, в които се намира компанията, преди да решава дали е момента за продажба. Нито има идеално решение, нито пък има идеална цена. Можеш да натискаш много, можеш и да оставиш пари на масата, но да правиш бърза сделка. И двете са еднакво валидни като алтернативи. Ако видиш, че... Защото вие виждате, че не можете да контролирате растежа нагоре, т.е. не можете да продължавате да растете експоненциално, нали така? Така. Ако виждаш, че не можеш да управляваш растежа вече, просто не е по силите ти, какво правиш? Те са две различни неща. Т.е. едното е, когато мислиш, че си ударил един таван. Другото е, когато вече си му изпуснал края и става неконтролируемо положението. Във вторият случай вече си закъснял. И тогава ще трябва да приемеш някакъв компромис. Бил то в оценката, бил то в другите условия на сделката. В първият случай обаче въпросът е по-дълбок. Ти си стигнал тавана на това, което можеш ти и твоя екип, и твоите колеги, и основатели да правите, т.е. имате нужда от външна помощ. Дали сте стигнали тавана на пазара, което е малко трудно за, нали, за приемане, или като организация просто не искате да правите повече. И в тези три случая има различни отговори. Може действително да си доволен с нивото на развитието, което си постигнал, и оттам нататък да обърнеш бизнес модела от растеж на това, да използвам един малко по-груб термин, да доиш компанията.
да работиш не за растеж, а за печалба. Mm-hmm. Няма абсолютно нищо лошо в това. Напоследък, той в България с така появата на повече пари mm-hmm. във фондовете, много компании решават да се обръщат към външни инвеститори, дори компанията им да прави достатъчно печалба и приход. Тоест, търсят инвеститори. В какъв случай и окей ли е въобще за компанията в един момент? Ми казват за банките, че предлагат пари само на компаниите, които нямат нужда от тях. Mm. И като инвеститор, и това е една от аксиомите и на Уорън Бафет, по-добре да инвестираш в добра компания и да плаща справедлива цена, отколкото в посредствена или лоша компания и да плащаш много хубава цена. Mm. Благодаря ви, Елвин. Благодаря за поканата. И на вас благодаря, че слушахте или гледахте до края и ще ви чакам следващия епизод. Чао!